Над половината ни месечна заплата отива за лятната почивка. Така българите се нареждат на трето място по разходи за морски отдих сред европейците, показват данни от международно проучване. Каква част всъщност от доходите ни отива за лятната почивка? Георги Георгиев е в студиото. Жоро, слушаме те. Здравейте и от мен. Наистина морската почивка изглежда все по-близо за повечето от нас. За да можем обаче да се насладим на заслужения отдих, трябва да извадим от джоба си поне 700 лева, което всъщност е разход, който минава половината от средните месечни доходи в страната. По-големи разходи за почивка като дял от доходите имат единствено естонците и латвийците, а най-малко за харчовете през лятото се замислят датчаните и германците, за които лятната почивка струва малко повече от 1/4 от месечното им възнаграждение. Как всъщност се справят българските домакинства и усещат ли вкуса на почивка, платена с икономии? В следващия репортаж. Слава и Калоян всяка година идват на море в северните курорти. Почивката за трима им струва 1500 лева. All inclusive в 5-звезден хотел. Допълнителни разходи, 100 и няколко лева е транспорт. И тук за джобни то почти няма за харчене. Да, има. Поне 300 отгоре носиме за харчене и за всеки случай. Семейство Боянови са се възползвали от изгодните оферти на ранните записвания още през януари. И все пак заделили са близо 2000 лева за почивка на море. Цена, която се плаща с работа на 2 места и спестявания през зимата. Когато искаш да си в по-хубав хотел, на по-хубаво место, тогава ограниченията са по-големи. Не теглиме заедно и с лични средства. Работиме повече и това е въпрос на организация. Може би, защото не пушим и оттам идват икономии. В този хотелски комплекс отчитат повече български туристи за сметка на тези от Западна Европа. В сравнение с миналата година ние имаме ръст на български пазари. Над 30% е ръст още при записванията на ранни. Високата цена за българите в по-луксозните хотели пък туристите компенсират с времето за престой. Средният престой на българите е между 5 и 7 нощувки. А докато са на почивка на морето, българите планират зимната си отпуска. До година пак ли тук, на север? Здраве, да ще видим. Рано е да мислиме. Сега се настроиваме за зимата. За зима, може би, да. За новините на Нова, Нигелина Няголова. И все пак това лято европеецът е готов да се бръкне по-дълбоко за ваканцията си. 30% от домакинствата са решили да харчат повече за морски изживявания, а 40% да развършат кисията, колкото миналата година. Добри новини. Жоро, благодарим ти.